Здравейте всички ви боксери, аз съм Монката и сме Тони Димитров 3. Стави с Тони. Здравейте! И ние почваме да правим Майнкрафт епизоди. И този епизод Тони... повечето епизоди Тони ще играе. Да. Не, ще се редуваме на епизод. За сега ще игра този епизод. Да, вие от време на време ще ме чувате. Да, ето сега изрежда го ръда. Леко се търата. Да. Така. Родихме се на пълно... Майната си. Да. Некви висящи пясъци. Това златни пясъци ли са? Какво е това? Лале. Бати. Бати на реалното. Ние веднъж ще спамнахме на Survival Island, бати кухото. Да. Без сид, без нищо, без модове, нищо. Добре, че бяхме на Creative. За сега само разглеждам города. Как някаква пещера. Добре, тук мога да ни е подслонат за нощта. Намирате си място за къща или вие самите си я строите и почвате да чупите дърва. Отидете при някое дърво и почвате да го чупите. Това е от лайняните видове, така си молим викаме. И почвате да ги пуцате. Тя си псува, псено! Как? Значи има някакви дървета, където са по-високи от брат ми. Да, Ще шибна. базикам се, бе. Сложи един пясък отгоре. Да, пясък! Са на пясъчно. Бати ягода. Къде си? Вау. Ние ще почваме да правим мултиплеер епизоди в сървър на един наш приятел, може би за Коледа. Почваме да правим мултиплеер. Без него. Да, защото той е наказан. Това е фейл. Той го мързи да учи. Да. Тук обаче сме съгласни с теб. Имате малко дърт. То е каос всъщност. Преведено на български. Тук да живеем. Аз точно тук ще пренощувам. Това е саплинг. Той се използва за посадяване на дърво. И така, сега какво правим? Идваме тук, разчистваме малко покрива. Стане по-уютен, поне ма живеем в някаква дупка, бе! То си е дупка. Когато аз каза, че дупка е дупка, когато не кажа, не е дупка. Добре, бе. Също по-малкият ти брат. Първи път, като играех в Майнкрафт, точно е такъв хорот се спавнах горе-долу. То ме мина. Това е някакъв непрекопсалинг. Какво се прави? Как непрекопсалинг, бе? Гъсо срам. Да, ти какъв си? Пич? Перко. Аз съм пич. Къста, пич? Ей, пич. Ей, пич. Ти си публично и насилен човек. И ти така. 100 години да ти се връща. Мале. И така, приятели, ние сме си много добри приятели. Отдалече се забелязва колко добри приятели сме. Просто отдалече се забелязва. Без да ни видите, без да ни гледате. Ние само са нещо сме се разлигавили и само така си викаме. Братле. И мене ме домързя да уча. Шо и аз не изкарам 2 двойки, па да ме накажат. За какво ми да уча? Да, казах някакъв селски диалект. Слагате дървото и се получава обработено дърво. Взимате го всичкито в един стак. И... Тони не е добре с нервите.
И ти не си много добре, но нищо никой не ти казва, нали? Та така. Така се прави и маса за инструменти или за правилни инструменти или там нещо. Значи така ще изглежда нашата къща. Да, бе, толкова яко. Така се правят пръчки. И така се прави кирка, сега ще ви покажа. Ето по този начин. По този начин ще се прави кирка. И сега първото нещо, като си направите кирка, е да излезнете, т.е. да влезнете в нашата дупка. Или там във вашата дупка, или да почнете да копаете надолу. И да намерите ето този сив материал, да го вземете. Той се нарича камък. О! Мони! О, Да, това е въглища. Той се използва. Той е много, много важен материал. може да си направите, ма дървен. Да. Ама трябва ви дърво и дърво. И печка ви трябва. Да. Печката лесно се прави и по-нататък ще ви покажем. По-нататък в този епизод. Мале, доста гориво. Май ще трябва да си направя каменна кирка. Някой му викат и гориво. Да. И нефт. Въглища според мен си е правилното. Да. Пещера. Але, ще си направя факла. Значи факлите се правят пръчка. Торчове. Ние викаме повече торчове. Да. Е така се прави. Нали, пръчка и над нея въглища. Или там кол. И ослагате и вижте каква светлина прави. Си виждате като на Белден. Белмекен. Аз си имам къща. Подземна база. Тук ще... Това е верно, що не си го направиш тук? Резерва. Да, я знам, защото няма как да се кача. Ами направи си стълбички. Дам дърво. Така ще използваме сега този ценен материал. Най-велика паркур на света! Паркур или фрирано? И паркур и фриранър. Това и също. Вземаме от този материал от дъма. Отиваме. Тук правим така. Да има някой мод за маймуни. Мале! Мале, ако има някой мод за маймуни, Леле, как си? що ме направи си басейн? Джакузи. Вземи клей, бе. Къде е, бе? Ей го е. Върви трябва. Що? Защото трябва с какво го изпека. О, Клей е нещо, което се пече. да, и става тухли и си правите... Мале, насрах се. Така се прави каменна брадва. А може и от другата страна да направите същото. Да. Така. Също. Да, няма значение. Света е как го правите, Да. но пак става. Взимате брадвата и почвате да чупите дърва. Вижте колко по-бързо прави. Се чупи. Най-силната е диамантената брадва, издържа най-много време и най-бързо чупи. Да, има и още едно нещо. Това е много тъпо, че... Как се каже, бе? Че... Са някакви ебати високите дърветата понякога. Да, и ще трябва да слагате блокчета, за да Да. им се качите до върха. И Тук са що- само с по 4 листа. Някой. В случай това е с по 7 8. Така. Ще превратиме клипа докато такова. Ще го паузираме. Да, ще го паузираме, докато се съберем събере малко дърва. Ето и отново Мони Танев 5 и Тони Димитров 3. Hello. Събрахме малко дърва, сега ще си украсим нашия дом с факли. Ето 22 дърва и сега... Да, и ако клипа не ви харесва, просто не го гледайте. Сменете друг. Например, има много други. Например, с Парко или Сасуки, както е по регистрацията. Има и много други. Като не ви харесват клиповете ни, не ги гледайте. Да, ти ако не затраеш... Защото има много хейтери и ще те ебати тъпите клипове. Да, може да си спестиш мненията за хейтерите. Това не може да се израза, бе.